Имам страхотна новина. Само за тези, които живеят в Германия и Австрия. Идва Коледа. Време е да се поглезите, като същевременно се погрижите за вашето здраве. Не пропускайте нашата специална коледна промоция. Само до 27.12.00 часа. Възползвайте се от уникалната комбинация Health Mission. Програма за цялото семейство, за малки и големи, за подобряване на имунната система. Подарък Mind Master 5 бутилки за тези, които се борят с липсата на концентрация и умора. В днескашно време всеки живеем в един прибързан свят и всеки имаме нужда от това. Спестете цели 94 евро и 49 стотинки и си подарете здраве и енергия за празниците. Аз вече се възползвах, а вие какво чакате още? Пожелавам ви весели празници. Казвам се Ваня и съм консултант и сътрудник на компанията LR Health & Beauty. Ако имате интерес, просто напишете отдолу.